Здравейте от мен, аз съм Никол. Днес е 6 април. На този ден през 885 година в Велехрад, Великоморавия, умира и е погребан най-големият от солунските братя Свети Методий. През 1199 година във Франция при обсадата на крепостта Шалус спира да бие едно лъвско сърце. Това на английският крал Ричард Лъвското сърце. През 1818 година в Париж барон Карл Драйс получава патент за изобретената от него дрезина, наречена на него, първообраз на велосипеда, която той нарича машина за ходене, като прототипът е бил снабден с кормило и седалка. Също така е изобретил и месомелачката. Олимпийските игри, провеждани в чест на Зевс в град Олимпия, представлявали за хората една солидарност и търпимост един към друг. През дните от игрите те се опознавали, забравили различните интереси и съперничествата, деляли ги някога. В 394 година игрите са забранени от император Теодосий I като езически, а 1500 години след това, през 1896 година, са възродени в Атина с откриването на първите съвременни олимпийски игри. През 1941 година, в отговор на германската инвазия в Югославия, югославски самолети бомбардират индустриалния квартал на София и град Кюстендил. 8 загинали в София, в Кюстендил загиват 67 и 90 са ранени. През 1965 година първият комуникационен сателит, понякога наричан Комсат, изкуствен спътник, изваден в космоса за нуждите на телекомуникациите, е изстрелян в орбита около Земята. През 1970 година започва строежът на единствената действаща в момента атомна електроцентрала в България АЕЦ Козлодуй. През 1973 година е изстрелян Пионер 11, който е вторият космически апарат прекосил астероидния пояс и първият посетил Сатурн. През 1876 година е роден Кръстю Сарахов, български театрален актьор и режисьор. Сред най-впечатляващите му превъплъщения са Сирано дьо Бержерак в едноименната пиеса на Едмон Ростън, Тартюф и Арган, Молеровите Тартюф и Мнимият болен. Фамусов под Ума си тегли. В София надпис носи неговото име от 1951 година. През 1904 година е роден Любомир Пипков, български композитор. Той е само на 16 години, когато написва първия химн на професионален футболен клуб Левски. Автор е на популярния химн "Шумете, дебри и Балкани", както и на големи композиции, опери, симфонии и други. Основател е на списание "Музика". През 1928 година е роден Джеймс Уотсън, американски генетик, открил молекулата на ДНК заедно с Френсис Крик и Морис Уилкинсън, за което получават Нобелова награда за физиология и медицина през 1962 година. През 1938 година е роден Васил Михайлов, български драматичен и филмов актьор. Най-голяма популярност му носи изпълнението на ролята на Петко Войвода в телевизионния сериал "Капитан Петко Войвода". През 1960 година е родена Ваня Гешева, българска състезателка по кану-каяк. Първия си медал бронз от световно първенство печели едва 17 годишна. През 1973 година е родена Румяна Нейкова, българска състезателка по академично гребане, спортист номер 1 на България през 2002 и 2008 година, носител на орден Стара планина, първа степен за изключителния й принос за развитието на физическо възпитание и спорт. През 1528 година е починал Алберт Дюрер, немски художник, математик и изкуствовед. Днес е смятан за най-видният художник на Северния ренесанс. През 1971 година е починал Игор Стравински, композитор от руски происход. Той е определен като един от най-значимите композитори на 20 век, а понякога е като една от най-влиятелните личности на столетието. През 1992 година е починал Айзак Азимов, американски писател на фантастични и научно-популярни творби и биохимик от руско-еврейски происход, автор или редактор на над 500 тома. През 2005 година е починала Нина Кираджиева, българска балерина, хореограф и преподавател по балет. Играе главна женска роля в първия български балет "Змей и Яна". Това беше всичко от нас за днес. Ако искате да помогнете на нашето шоу, последвайте първия линк долу в описанието и не забравяйте да се абонирате за каналите ни в Vlogbox и YouTube и да харесате нашата Facebook страница.
До утре!